Здравейте, приятели на колезденето! Казвам се Даниел Дуков и съм организатор на Лета България by Tour de France, който ще се проведе на 9 и 10 август, тук в град Пещера. Както виждате, сме застанали пред общината, където ще бъде и даден старта на третото издание на Лета България by Tour de France. Днес с моите колеги ще ви представим маршрута, по който ще преминат състезателите. Надявам се всички да разберат как ще изглежда това състезание и желая успех на всички, които ще се включат в него. Побързите се регистрирате, защото имаме още почти 100 дена до състезанието. Вече се намираме на истинското трасе над град Пещера. Започна изкачването, стартирахме мястото, където ще бъде Кома и продължаваме към курорта Свети Константин, който разстоянието на Кома ще бъде около 9 км. След преминати 16 км до тук, пристигаме на първия подкрепителен пункт, който ще бъде на тази пресечка към Дебръчница. На това широко място състезателите ще могат да приемат вода и да продължат по трасето. Ето го пункта на това място. Продължаваме към курорта Свети Константин, който има още 6 км и оттам вече слизаме към язовир Батак. Влизаме в курорта Свети Константин, където след около 1 км ще бъде и края на Кома, там където ще излъчим победителя в панелка на червени точки, Полка Джерси. Тази година регламента ще бъде така: преминаването от старта, който ви показахме по-рано на гъбата, и финала, който ще бъде горе на Свети Константин. Сбор от двете преминавания на времената ще излъчи победителя на бяла панелка на червени точки или краля на планината. Ами вече след 22 км почти изминати от старта, пристигнахме на мястото, където ще бъде финала на Кома, или това, което коментирахме с Венков преди малко, победителите за Полка Джерси. Намираме се покрай язовир Батак на едно хубаво и приказно място, равен участък. Тук ще бъде и спринтовия участък, който е с дължина към 600 метра и трябва много внимателно да се подходи към него. Тук ще бъде и последният подкрепителен пункт в град Батак, точно на центъра. Тези, които искат да приемат някакви напитки преди да започне втората обиколка, могат да го направят. Привет отново! Ето вече сме на финала, точно пред община Пещера. Ето тук на тази светлата част ще бъде финала на събитието през август месец. Завъртяхме днес обиколката с нашите колеги. Виждате, че не е толкова трудна. Надявам се всички тези, които имат желание да стартират и да направят едно хубаво състезание, да го направят след като се регистрират на нашия уебсайт и да направят своята регистрация, да си получат този стартов номер. И ви очакваме на 9 и 10 август в град Пещера. Всички тези, които са фенове и любители на Tour de France и на Лета България. Здравейте, аз съм Радост. Призив към всички участници, не се колебайте да се запишете, ще си прекарате прекрасно и обиколката е много хубава. Трасето днеска беше уникално, изключително равномерно, хубаво изкачване по нов асфалт, невероятни гледки, заслужава си. Всички, които искате и можете, елате го направете. Не пропускайте да се потопите в магията на Лета България на 9 и 10 август.